Сега днеска записвахме с един на колега мой. Правяме някакви забавни рубрики всеки понеделник. И следвахме странни обичаи, свързани с Великден по света, като казах. В Норвегия се оказва, че на Великден има един период, свързан с понятие четене на трилъри по Великден, който се заражда през 23-та година, когато един автор публикува своя, сега не знам дали пълен роман или творби във вестник, като ги маскира обаче под формата на реклами и хората, четейки ги, не осъзнават, че четат трилъра. Да. Но и това се заражда като великденска някаква традиция в Норвегия. Даже в нашата група има едно стихотворение, последно течено стихотворение, което е направено под формата, видях ли? Творческа работа. Значи студента са начин да иллюстрира въпроса с начало от душата на един човек, който се върши да бъде много по този процес. Да ви даде на причинска работа. Да, само за стандарт. Така. Сега ще трябва да го изобразя по-добре. Значи, на мен ми се иска да дойде малко и да отида чувството за... Аз сега толкова съм супер едноен. Изобразя малко... Може да малко да отида да отида да отида чувството за... Какво обаче трябва да направи? Чувството да усили Иван, чувството за развитие, престиж. Какво трябва да направи? Тя го хване за рамото и какво да каже допълнително? Трябва и още малко, още няколко секунди е тръгнала. Давай по-силно. Стигна до тук, айде излизай. Абсолютно. То трябва даже... Усилва те, стои за теб и те усилва. Двама души играете в тази. За да доминирате, да доминирате комплекса за малоценно. Готови ли сме? Деметриус. Само ти запееш, сега е шанс. Давай, ти си, давай. Твоя момент е това, твоя. Иди още малко. Трябва още малко. Значи нещо трябва да я накара да стане. Разбирате ли? Ама, вие стоите дали и ги само говорите това. Да. Тя нещо да е прави. Нещо я бута. Нещо я бута и дърпа. Добре, готови ли сме сега за последен дубъл? Айде.
Гагари, Поли, вечер.